Здравейте, колеги, след заседанието на изпълнителното бюро на редовната ни пресконференция. В началото думата има председателя на Националния съвет Михаил Миков, който ще ви запознае с позициите и взетите решения. Заповядайте. Благодаря. Запознах изпълнителното бюро и с консултативния съвет вчера и с заетата от нас позиция. Тя беше достатъчно ясна. Свързана е първо с конституционния модел на управление на страната, където решенията не могат да се вземат, ангажиращи решения не могат да се вземат извън Министерски съвет и съответно комисиите и пленарната зала на Народното събрание. Второ, обсъдихме актуалната политическа ситуация в страната. Очевидно тази седмица е седмицата на коментари в областта на отбраната по правителствения план за отразяване в медиите и проистичащите се, разбира се, от това позиции, които нашата парламентарна група ще вземе. Ние имаме друг дневен ред и той е дневният ред на хората. 1 май е един добър повод още веднъж да акцентираме върху неравенствата. Неравенствата в доходите, неравенствата в данъчното облагане и съответно необходимостта от друг данъчен ред, друга данъчна, по-справедлива данъчна система, свързана с прогресивното подоходно облагане. Ще продължиме в опитите да ангажираме достатъчно подписи в искането до Конституционния съд по дълга от 16 милиарда. Чакаме да видим, има и други парламентарни групи, които ще се включат в събирането на подписи. Може би утре ще бъде деня, в който трябва да се решават утре, други ден, този въпрос, за да се ангажира Конституционен съд. Обсъдихме много сериозно темите с организацията на честването на 1 май. Иска ни се наистина този ден да бъде ден, на който българските граждани заявяват силно гласа си за една по-справедлива държава. Знаете, че основното послание на нашия конгрес беше за време за справедливост. Това са накратко нещата. Сигурно ще има и въпроси. Калоян Паргов, който е председател на градски съвет на БСП, ще ви запознае с предвижданите мероприятия за 1 май в София. Заповядайте, господин Паргов. Благодаря. Здравейте от мен, колеги. Знаете, че традиционно БСП и коалиционните партньори на 1 май провеждат митинг-шествие в София, в центъра на София и празника на Левия печат. Тази година няма да бъде национално мероприятието в София, както обикновено ще има сходни мероприятия във всеки един от областните градове. По подобаващ начин нашите колеги в страната ще отбележат 1 май. В София митинга е със стартов час 10:30, който ще протече като шествие към Борисовата градина, където ще има кратка политическа част и съответно празник на Левия печат, за да отбележим подобаващо този ден. Искам да кажа и само нещо, което се появи като спекулации в медиите, едва ли не, че БСП окупира този празник. БСП не го окупира. Ние каним всички граждани и гости на София, всички прогресивно мислещи хора, които си дават сметка за неравенствата в обществото, в което живеем, да подкрепят не БСП, а да подкрепят стремежа на всички към едно по-справедливо общество, защото времето за това е дошло. Благодаря ви. Разбира се, само да допълна другаря Паргов, и други, ако организират на Симеоновско шосе, на Горнобански път, също ги подкрепяме техните шествия, техните манифестации, митинги. Нямаме претенция за мое. Както стана ясно, колеги, 1 май ще бъде честван официално в цялата страна от нашите областни и общински партийни структури. Мога да изброя една част от големите областни градове, както и редица по-малки, като Благоевград, Банско, Гоце Делчев,
Кюстендил, Бургас, Пловдив, Пазарджик, Варна, Видин и други, Стара Загора, разбира се, където Пазарджик го споменах, Ловеч, Велико Търново, Габрово, различна е палитрата, Плевен, Враца също така, различна е палитрата и начинът, по който ще бъде отбелязан 1 май. На повечето места това ще бъдат митинг-шествия, подкрепа и солидарност с трудещите се от страната и от всички прогресивни държави, от Европейския съюз, от целия свят, така също и митинг-концерти на много места. Честванията ще бъдат организирани съвместно с партиите от БСП Лява България и разбира се с синдикатите в немалко областни градове. Информация за това ще получите по-късно конкретно, ако проявявате конкретен интерес към някои от проявите. И да поканим и журналистите като пар екселанс, интелектуални наемни работници, също да се включат да участват в първомайските мероприятия. Защото вие също сте наемни работници на умствения труд. Колеги, въпроси. Монитор има думата, заповядайте. Малко да разчупим схемата. Благодаря много, Мария Папазова, вестник Монитор. Един въпрос към господин Миков и един към господин Паргов. Господин Миков, обсъдихте ли днес с заместник-председателят на БСП Драгомир Стойнев казусът, който възникна на пленума в събота? И към господин Паргов, какво показват данните от анкетата ви за искания кандидат кмет на Левицата за София? Благодаря. Бихте ли определили какво имате предвид под казус? Тъмо от страна на... Благодаря. Вижте, аз така като не трябва много да се напрягам, за да си спомня, в последните 6-7 месеца доста оставки са се искали в Българската социалистическа партия и не бива да се привнася някакъв особен драматизъм в откровената и демократична дискусия, която се случва в Българската социалистическа партия. Няма нещо особено за коментар. Тази дискусия сигурно ще продължи. Мен ме впечатли тия дни, че един от лидерите на управляващата коалиция поиска 5 оставки на министри. Но като гледам, тази тема някак си затихна. Нали си представяте какво означава един лидер на партия от управляващата коалиция да поиска 5 оставки на министри? Тук вече възниква един по-същностен въпрос за стабилността на правителството. А иначе ние имаме партийни механизми, ще разгледаме тези въпроси и ще постъпим според устава и преценката на органите. Това е отговорът ми. Без да изпадам в особена казуистика. Заповядайте. Анкетата приключи в началото на април. Беше обработена. Тя имаше за цел, както бяхме уведомили предварително, да се допитаме до нашите членове и симпатизанти. Тя обхваща близо 60-70% от членската маса в София, включително и симпатизанти, което я прави представителна. Има разнопосочни мнения и виждания по самите кандидати. В момента тъкат разговори с всеки един от тях. Имената, списъка е дълъг, да не превръщаме. Да, говорим за предпочитания. Номинациите, съгласно устава, стават в основните партийни организации, които ще стартират през месец май, съгласно решението от събота, което беше взето на пленума на Националния съвет. Така че тези предпочитания, част от тях, най-вероятно ще ги видим и в самите номинации, вече в самите партийни организации, просто трябва да спазим и този ред. На втория ред имате думата, представете се. Казвам се Цветелина Танкинска, вестник Стандарт. Моят въпрос е към господин Миков. Ще се разграничите ли от искането на оставката на вашия заместник Драгомир Стойнев или ще приемете негативната оценка, която част от членовете на пленума му даде по повод неговата работа като икономически министър в кабинета на Орешарски? Благодаря. Нито едното, нито другото.
Да се разграничавам от всички изказвания в партията ще ми бъде доста трудно и от сутрин до вечер сигурно ще отиде времето ми в това. Пак казах и ще повторя и за вестник Стандарт, че в Българската социалистическа партия има органи, които вземат решения след провеждане на дискусии. Това, което коментирах в събота пред вас отпред пред централата, остава в сила и това е. Съгласете се, че когато започнат едни да се разграничават от едни изказвания, от други изказвания, изказванията са единствено мотивационна част на някакво действие, понякога гласуване, понякога предложение. Така че изказвания има различни по различни въпроси и няма да смогна по всички да нито да се разграничавам, нито да ги подкрепям. Не е това функцията на председателя на Националния съвет. Колежки, с искрено уважение към вас, вие вероятно отскоро следите работата на БСП, но това е партията в България, в която най-много оставки са искани на различни хора, на различни нива. От председател до обикновени председатели на общински партийни съвети. Това е част от широката, голяма дискусия, която е вътрешно присъща черта и характеристика на, може би, най-демократичната партия в България. Това е един естествен процес. За нас е много по-важно утвърдената линия на Конгреса, на последното заседание на Конгреса, как се изпълнява, как се провежда и какъв ще бъде резултата от проведените местни избори есента. Кадве има думата за един въпрос, след това бити ви заповядайте. Един въпрос по възможност. Радио Кадве, Деница Гацинска. Господин Миков, казвате, че БСП има друг дневен ред, дневният ред на хората. Кои са полезните за обществото действия на БСП? Кои са левите политики, реализирани от вас сега в опозиция и от вашето доскорошно управление, които ви карат да се чувствате горди от това, че сте социалисти? И чума ли е Първанов, че не се сближавате, за да засилите лявото влияние в България? Благодаря. Второто, ако може. Боже, какви квалификации сте способни. Аз не бих искал да коментирам едни такива ваши квалификации по отношение на партия, тя е парламентарно представена. Това на втория въпрос. По отношение на политиките. Очевидно, идеите за промени в Конституцията са свързани с един съпроводени с един много сериозен натиск върху съдебната власт. Засягаш доста вулгарно и нейната независимост. Давам пример с премиерския съветник Яни Янев, който, коментирайки един казус, от който лично е засегнат, стигна до там да поставя въпроси за детектори на лъжата на съдия по конкретно дело, защото съдията го е осъдил. В каква среда ще се провежда конституционната реформа? Друг един съветник, той пък с представители на неправителствения сектор се разправя по студията. Това са недопустими за едно демократично европейско общество рецидиви, които показват същностните настроения в правителството, което управлява. Това са членове на политически кабинет, за който отговарят пряко и министрите, и министър-председателя. По отношение на това, което се случва в момента, категорично поставяме още веднъж въпроса, че не може Комисията по образование да разглежда важния закон за училищното и предучилищно образование на изнесени заседания извън София, да не би случайно някой журналист да надзърне какво се случва в комисия, какво се случва по онези важни въпроси, които БСП Лява България отстоява и поставя на второ четене в законопроект. Първо, Правец, после в Костенец, ще обиколят целият окръг по хотели и санаториуми, съкън да не разбере някой как протичат заседанията на комисията. Така че това ще бъде на БСП Лява България в дневния ред много категорично. Много категорично тези дни ще поставим
ще поставим въпроса за отново и отново и отново за пресата, в която са поставени българските производители от монополното положение и доминиращото положение на веригите. От свръхпечалите, които те реализират за сметка на българските производители. Ще продължим да поставяме въпроса за ефекта от санкциите върху България. Когато изкупуват млякото на българския производител за 45 стотинки, когато пазара на България е наводнен от млечни продукти от Европейския съюз заради контрасанкциите на Русия по отношение на европейските производители, това е риск за още по-голямо убийство на българското земеделие. Нищо, че сме страна член на Европейския съюз, нищо, че има субсидии в областта на земеделието. Смятам, че това са важните проблеми. И ще продължиме да настояваме тези проблеми да станат от проблеми на българските граждани на БСП Лява България, да стават все по-често проблеми на правителството. Те да бъдат в дискусията в Народното събрание, да се търсят решения за тях. Какво правим с млекопроизводителите? Ето, най-актуалният въпрос, когато цените на млякото са такива, каквито са. Това значи, че до година поголовието няма да го има. Какво сухо мляко ви ще внасяме само? Може ли България така да живее? Така че и Конституцията е в нашия поглед или по-скоро опита за превземане на съдебната власт от управляващите чрез конституционна промяна. Забравих. Кои въпроси? Примерно смятам, че беше достижение на предишното правителство, че постигна в тази изключително сложна политическа обстановка ръст на брутния вътрешен продукт от 1,7 за пръв път от 2009 година. За пръв път. Каквото и да се говори, това са процентите. Пожелавам и на днешното правителство да се движи в тази посока. Деси Ризова има думата, заповядайте. Господин Миков, споменахте, че на дневен ред внасянето на искане до Конституционния съд за заема. И споменахте, че ще търсите подкрепа. От кои партии ще търсите подкрепа от утре в рамките на Народното събрание и кой би могъл да ви подкрепи в това ваше искане? Мерси. АБВ и Атака. Основно към тях е адресирана нашата покана. АБВ и Атака. Нормално, след заявките, които се чуха в публичното пространство и техните позиции по отношение на заема. И това няма закачка, както казва господин Първанов. Това е съвсем искрена покана. БТА има думата в другия край на залата. Изчакайте микрофона. Моя въпрос също е свързан с искането до Конституционния съд. Вие обявихте, че започвате да търсите подкрепата още миналата седмица. Събрахте ли до сега някакви подписи извън БСП и колко подписа точно са събрани? И имам още един въпрос във връзка с Георги Първанов и неговата те наречена протегната ръка към вас за сътрудничество и на местните, евентуално на президентски парламентарни избори. Как се отнасяте към това? Сега, чак такива далечни перспективи мисля, че е рано да се коментират. Нека да минат местните избори, нека партиите да получат доверие от гражданите. Мисля, че малко прибързано се коментират президентските избори, освен ако някой някъде не си крои, няма някакви амбиции. Не мисля, че е така. Раничко е. Пак казвам, не може изборите да са само единственият дневен ред, в който е страната. Толкова много важни проблеми за обикалянето на България, заявеното прекратяване подаването на газ от Украина след 2019 поставя огромни въпроси пред нашата газопреносна мрежа, пред загубите на страната, отношенията с съседните страни.
Това са все въпроси, които са истинския дневен ред и мисля, че в това отношение и правителството, пък и ние, опозицията, ще бъдем достатъчно настойчиви да ги поставим. Иначе протегната ръка, отблъсната ръка, тези образи, знаете, може би не се обърна достатъчно внимание, ние имаме вина за това, че не сме разяснили. Беше приета коалиционната рамка на последното заседание на Националния съвет. Там много ясно са очертани и потенциалните партньори, и формите, в които се получава това партниране. Като това не включва само явяване, но това включва доформиране на следизборни коалиции, в които се отстояват левите стандарти, които бяха приети на Конгрес. И там много ясно, аз не знам дали е качено на сайт, качено ли е този материал? Да, добре. Там много ясно са очертани възможностите, както в БСП лява България, с нашите партньори, социал-демократи, комунисти, екогласност, така и възможностите за подкрепа на общи кметски кандидатури в определени места, включително и тук не изключваме нито АБВ, нито Движение 21, нито други партии. Не бива да се търси уникалност на никого, нито на БСП, нито на други партии, които имат по-така редовен медиен достъп. Не бива да се фаворизира никой, всеки трябва да доказва политиката с делата си и с ясните политически така решения, действия. Така. Само едно изречение искам да добавя, тъй като препратката е през местни президентски избори, свързани с АБВ и с други партии. А местните избори ще бъдат онзи тест и онзи лакмус, който ще определи това как ще бъдат раздадени картите на президентските избори, ако ме разбирате по правилния начин. И затова и коалиционната формула, която прие Националния съвет, дава тази възможност и отваря максимално възможността и полетата за взаимодействие на местните структури, което е характерно за едни местни избори. Но те ще бъдат тест за това как ще се формира политическото пространство с съответните кандидати на президентските избори. Само още нещо да кажа. Изборите трябва винаги да се разглеждат като избор на политика. Вземам повод от казаното от друга Паргов за раздаване на карти. То е образно, но става въпрос за политика, която българските граждани искат, а партиите, които претендират да представляват тези интереси, публично заявяват и след това спазват последователно. Защото един от големите проблеми в българската политика е голямото разминаване между политически послания и политически действия. Но и ние сме страдали от това заболяване. Подписка. Не сме събрали подписи. Ние нашите подписи ги имаме. Сигурно и господин Енчев ще се присъедини. С него още не сме разговаряли. Утре, други ден ще видим. Ива Николова има думата. Изчакайте микрофона да получите. Господин Миков, стана дума за мотивации. Две мотивации, ако може да обясните. Мотивации. А вчера напуснахте преждевременно консултативния съвет. Някои наблюдатели след това обясниха, че там всъщност е била бламирана реформата, предлагана от военния министър и президента, по-скоро бюджета за тази реформа. Вие бламирахте, имахте ли такова усещане, бламирахте ли и наистина ли смятате, че армията няма нужда от допълнителни средства или провиждате за това някакви други плетки, казвам най-грубо. И второ, да обясните защо точно сега, каква е мотивацията точно сега да се разглежда дейността на Драгомир Стойнев като министър на енергетиката. Какво изведнъж породи от нищото буквално тази тема?
И трети въпрос, ако позволите, той е по-периферен. Георги Първанов е разбрал вашата позиция за коалирането, като елате да подкрепите нашите кандидати, на което той каза благодаря по време на речта си. Правилно ли ви е разбрал и склонна ли е БСП да подкрепя кандидати на други леви партии, ако те не са от техните редици, просто да застава зад тях? Отговорът ми отзад напред е да. Склонна ли е БСП? Да. Когато това е на принципна основа, когато това засилва лявото представителство, когато тези кандидати приемат лявата платформа, утвърдена на петото заседание на 48-я конгрес, и когато са приемливи за членовете, симпатизантите, коалиционните партньори по места. Той въпрос като че го изчерпа. А кой какво разбира? Понякога в политиката става така, че всеки разбира това, което на него му е по-удобно, и в това няма нищо странно, няма нищо драматично. Всеки има право да разбира, както той прецени. Само да ви обърна внимание, че тук не става въпрос за осъждане на само и единствено въпроса за Драгомир Стойнев като министър. Тук става въпрос за позицията на Драгомир Стойнев като заместник-председател на Националния съвет. И първият ви въпрос, който наистина един много сериозен въпрос. Аз мислех, че вчера сте получили достатъчно информация за нашата позиция. Тя почива първо на това, очевидно не съм бил достатъчно разбран в началото, почива първо на това, че бюджетът е въпрос, който е в суверенната власт, конституционна власт на правителството и на управляващото мнозинство съответно. Консултативният съвет е орган със съвсем друга функция. И бюджета се формира в съответствие с политиките, провеждани от правителството. Когато консултативният съвет заяви една такава позиция, той изземва всъщност отговорността и правата на Министерски съвет той да определи процента от брутния вътрешен продукт за съответните сектори. Дали става въпрос за образование, за здравеопазване или някоя друга сфера. Когато това се залага в хоризонт от 10 години, това би трябвало едва ли не да предопредели твърд процент от държавния бюджет, независимо кое е правителство е. Независимо какво мнозинство има. А сами разбирате, че едно мнозинство може да има едни приоритети, друго мнозинство и правителство, респективно, може да има други приоритети. В този смисъл смятам, че фиксирането в такъв орган на твърд процент от бюджета засяга другите сектори, другите сегменти. Хубаво е, че президентът е върховен главнокомандващ, но щеше да е хубаво да е, примерно, върховен учител, за да мисли по същия начин и за образованието. Да фиксираме един процент, който ще осигури развитието на българското образование като процент от брутния вътрешен продукт. Или да бъде главен лекар на републиката. Защото тогава бихме фиксирали средства на българското здравеопазване, от които то наистина се нуждае. Ние по никой начин не оспорваме необходимостта да имаме боеспособна армия. Но внимателно, вглеждайки се в внесения доклад за отбраната, той е внесен в края на месец март, ние виждаме едно разминаване между това, което е внесено като констатации в Народното събрание и доклада, който беше представен в предконсултативния съвет от министъра на отбраната.
Ами нищо, ако ги сравните двата документа, ще видите. Така че, нека да мине доклада за отбраната 2014 година. Смятам, че това е една добра платформа за дискусия, в която включително може да се обсъждат отделни въпроси по подобряване на техническото състояние на нашата армия. Но и в медиите разбирам и вече не е тайна, че има и други проблеми в българската армия. Те не са свързани непременно с техническото равнище на въоръжението. Примерно проблема с желаещите да служат в българската войска като професионални войници. Не са много. Защото се вижда там също недостиг на войници. А става въпрос за едни големи пари. Мисля, че за никого не е тайна. Става въпрос за включване на програми, проекти за техническо подобряване на състоянието на армията. И аз вчера си позволих и там да кажа, че важно е това, но е много важно и човешкият фактор. Възнаграждението на човешкия фактор, на офицерите, на войниците, квалификацията им, високото им равнище и мотивацията им да служат в българската войска. И тя няма да се реши с увеличаване на капиталовите разходи на войската сам. Защото е необходимо и материално-битовото състояние, и възнаграждението. Всъщност ето това е един още отговор с, по тези въпроси, когато сме били на власт, сме предприемали доста мерки и мисля, че военните го помнят. Само ако ми позволите още едно допълнение да прибавя към доводите, които изказа председателя. Аз не мога да си обясня защо въпрос е задаван в контекста на бламиране от страна на една или друга политическа сила. Ако говорим за бламиране, първото бламиране го направи министър-председателя с изявленията си няколко дни преди това. От това по-крещящо разминаване между министър-председател, между главата на правителството и държавния глава, аз не си спомня последните 10-15 години. Това първо като аргумент. Второ. Президентът на републиката Плевнелиев още от срещата в Уелс се нагърби да отстоява и да защитава претенциите на една държава като България, на нашата държава, която са съвършено ограничени възможности в това отношение. И ако говорим за бламиране, това бламиране е тъкмо на желанията, на целите и на очакванията на българските граждани. Защото тези заявени претенции в Уелс бяха зад гърба на българското общество. Държавният глава ги направи на базата на каква, простете, военна експертиза тогава. Тогава имаше служебен кабинет, тогава имаше крещящо разминаване в политиката по отношение на Русия, знаете какви скандали се разразиха. И сега изведнъж един консултативен съвет по национална сигурност трябва да дезавуира Народното събрание, да пренебрегне дискусията между политическите партии вътре и сам да се нагърби с един ангажимент, който е непосилен за страната. Не само министър-председателя, нашата информация е, че и други министри, опорни, членове на консултативния съвет, също са изразили доста различни мнения от това, което се предлага. И това, което господин Миков спомена, е важното и същественото. Дебатът трябва първо да се развие на база на внесения доклад за състоянието на отбраната за 2014 година и едва тогава да се преценят възможностите на държавата дали е посилно да се поеме този ангажимент за плавно увеличаване на процента от брутния вътрешен продукт за въоръжение и модернизация на българската армия. Представете си, че постигнем някакъв ръст от 7%, както примерно в Китай. Тогава въпросът за процентите може да не стои на брутния вътрешен продукт. Може средствата да са напълно достатъчни и с по-нисък процент. Но това е въпрос на средносрочната фискална прогноза, а не въпрос на някакво предопределяне
в един орган, който може да ме обвините в формализъм, той не може да бламира. Този орган не се гласува в него, той не случайно е кръстен консултативен. Там политическите партии си казват мненията при държавния глава и ние винаги се отнасяме с уважение към този подиум, участваме в него и откровено и ясно си казваме позициите. Но там не се вземат решения, които да имат задължителна сила и не се гласува. В този смисъл бламаж не е много подходящо. Моля? Не, различна позиция. Нали, органът е консултативен. Отмина времето, когато крачим в един строй. Това беше преди около 25-6 години. Всъщност, ако говорим за проваляне на консултативния съвет, той се провали единствено заради действията на самия президент. Тъй като не беше добре организиран, не бяха стиковани позициите предварително, не беше взето мнението на парламентарните групи от съществен дебат и прочее. И ако трябва да говорим за трайно намаление на процента от брутния вътрешен продукт за армията, то този процес започва на, извинявайте, от 2009 година. Не искам да връщам лентата назад и да припомням как военно-въздушните сили бяха използвани като транспортна безплатна компания за преборзване на правителството и на отделни негови членове и редица други скандални разкрития, които бяха направени в този период. Колеги, предлагам ви последен въпрос да чуем и да приключваме. Имате ли въпроси? Виждам, че има. Заповядайте вие на втория ред. Но ви моля един въпрос. Шесали от БГНС. Моят въпрос е свързан с организацията на митинга за 1 май. В посланията ви виждаме такива за солидарност и справедливост, но никъде не видяхме това за спазването на трудовото законодателство. През последните месеци и години виждаме достатъчно примери за инциденти. Защо? Защото не може в един лозунг да се включи всичко. Две неща. Неравенство и справедливост. Това са двата основни акцента в този, в това отбелязване на Световния ден на трудещите се. Що се отнася до трудовото законодателство, тема, по която включително и ние имаме редица ясни позиции, те са свързани най-вече с стриктно прилагане на закона. Стриктно прилагане и спазване на закона. Но когато в условията на неолиберален модел печалбата е превърната в фетиш, очевидно е, че експлоатацията ще върви по линия на нарушаване на трудовото законодателство. Ние имаме много по-различно виждане. Знаете, че понеже на вечерието на 1 май ще ви припомня, че ГЕРБ в предишния мандат искаха да наказват работниците, които работят без трудов договор. Без да оценяват, че в цял свят няма никъде в света такова нещо. Никъде. Никъде. Нито в Америка, нито в Африка, нито в Азия да наказваш работниците. Работниците са слабата страна в трудовите правоотношения. Както по отношение охраната на труда, така и по отношение на трудовото възнаграждение. И затова Международната организация на труда защитава слабата страна. Законодателството в цял свят е изградено върху защита на работниците, а не на работодателите. Не може ти да наказваш работниците, че работят без трудов договор. Тогава си позволих в пленарна зала да дам една така образно сравнение, че няма завод в света, който работниците да прескачат оградите и да застават зад струговете без знанието на работодателя. Има фундаментален въпрос, който може би сега се отвори темата. Оказа се, че ниското трудово възнаграждение и ниските данъци последните 5-6 години показаха, че не водят до икономическо развитие и просперитет. Десетки години в България господстваше това разбиране. И стигнахме до тук. И като перспектива от тук на сет, трябва нещо да се промени.
Благодаря ви, колеги, за вниманието.